Здравейте, госпожи, госпожици и господа, вие сте с ток-шоуто на Спортал TV от Дуспав Тъч. Аз съм Филип Друнчев. Ако не сте някъде сериозно на работа или пък не отмаряте по горещите примамливи пясъци на някой плаж, ви каним в следващия около половин час из дебрите на българският футбол. Тук при мен в студиото, традиционно разбира се, е колегата Денислав Денчев. Здравей! Добър ден, добър ден и от мен. Защо сме двама? Можеш ли да кажеш? Ами така стана, че Варна морето и сините вълни ни взеха някой от гостите, но такъв е периода. Но това е поправимо, нали така? Поправимо е, разбира се. 21 век. Ще се включим с гостите, ще осъществим връзка с гостите по телефона, посредством телефоните им. Докато чакаме включване с първият от тях, снощи Лудогорец отстрани Мура. Твоят кратък коментар за този двобой, ако обичаш. Ти и отрази мача в Спортал БГ. Как видя шампионите? Ами, трудно, но заслужено. Това бе и нашето заглавие, общо взето в Спортал БГ долу в редакцията. И смятам, че наистина точно така беше. Лудогорец показва, че е значително по-класният отбор от Мура и в двата матча, този вчера и този преди седмица, но пък победата в никакъв случай не дойде лесно. Имаше съвсем реален шанс матчът да отиде в продължение, пък след това и в Дуспи, където знам, че всичко може да се случи. Да. Словенците се защитаваха доста добре, с изключение може би на една-две ситуации, които в крайна сметка им костваха отпадането. Лудогорец бе доста по-активният им в целият двубой. Доста силно начало, но което е типично сякаш от началото на сезона за футболиста на Валдас Дамбраускас. Бърз гол и сякаш всичко отиваше към лека и изразителна победа, но всъщност не се случи точно това. В средата на полувремето Мура си използва своя шанс и към този момент имаше всички шансове да затрудни максимално Лудогорец. За щастие все пак, нали, наш отбор трябва да сме доволни, че ще гледаме сега един много сериозен сблъсък срещу гръцкия шампион Олимпиакос. Много, много силен отбор. Аз направих така бегло проучване. Разбира се, не че е неизвестен отбор, но да, просто погледнах в състава на гърците. И може какво ни казва той? Към момента плюс-минус, естествено с идващи и заминаващи си футболисти, има 26 чужденци, ако не се лъжа, в целия състав, плюс може би едни от най-добрите гръцки футболисти, така че ще бъде много-много тежко за Лудогорец, но пък клубния бюджет също е с много нули, на Олимпиакос говорим. Да, той на Лудогорец не е с малко сякаш, но пък Олимпиакос е доста по-така напред в това отношение. Естествено е фаворит в тази битка, което може само да бъде в плюс до някаква степен за Лудогорец, тъй като отбор на Дамбраускас показва, че когато има пространства пред себе си, когато не е от тима, който е задължен нон-стоп да атакува, примерно някакво поделено преимущество, умее доста добре да се възползва от празни пространства и се надявам именно това да се случи срещу Олимпиакос и българите да имат шанс за продължаване напред. Ще разясниш ли какво постигна Лудогорец с нощната победа? За къде се класира, къде отива, там ако загуби какво става? Тъй като от този сезон е малко преплетена ситуацията с плейофите, малко е като на гара разпределителна. Ако загубит, къде отиват и какво става? С една дума, вчерашната победа означава европейски матчове поне до декември за Лудогорец. Ще видим в кои групи ще бъде, но отборът на Орлите ще бъде в групи. В най-лошия случай това ще е в новия турнир на Лигата на конференциите. Сега, както се класира за трети квалификационен кръг на Шампионската лига, отборът, ако продължи напред, има още едно препятствие до групите на Шампионската лига, което, нали, е основна цел на Лудогорец. Ако успее да премине през Олимпиакос и след това отпадне в плейофът, ще се класира директно в групите на
на Лига Европа. Ако отпадне от Олимпиакос, отива в плейофа на Лига Европа, където ако отпадне пък, отива в въпросите групи на Лигата на конференциите, така че ще има поредна европейска есен за Лудогорец и този сезон, което може само да ни радва. Надяваме се да не е единственият наш представител в груповата фаза на европейските клубни турнири. Тази вечер ще има доста така, може би, отговори до каква степен може да се надяваме на още един или пък може би защо не е и два. Да. Естествено има варианти три да са, но това ще бъде вече наистина голямо. Да, нарада положението е малко по-сложно. Еми, положението е по-сложно, но пък никога не знаем какво може да се случи. Виждали сме всякакви неща. Да. Да. Отвори темата за многото чужденци в гръцкия гранд. Ти как се отнасяш към този щекотлив въпрос? Много се обсъжда чужденци, българи в нашия футбол, говоря. Имаш ли нещо против да има толкова много чужденци в дадени отбори или пък трябва да се залага само на българите, както някои други го правят? Къде е истината в този неформален спорт? Истината, разбира се, е някъде по средата. Чужденците, когато са класни, разбира се, вдигат нивото на който и да е футбол, не само на българския. Но от друга страна, наистина, последните години, не само в последните години, в последните десетилетия, да кажем, сме виждали чужденци, които не отговарят на нивото дори на някои от по-средните тимове в българския шампионат. И общо взето може да се зачуди човек за какво изобщо са привлечени и дали не са дори доста по-слаби и от не чак толкова изявените футболисти на дори не на грандовете в родния футбол, в така да кажем по-средняшките с цялото уважение. Вен Стефанов наскоро разказа за футболист, който не е знал кога е в засада и кога не е. В Славия преди години, разбира се. Еми, не знам тогава къде е игра, откъде се е появил този футболист. Да. При положение, че не е знаел засада. Какъв футбол е играл? Играл ли е футбол изобщо или само на малки вратички, където или в квартала, кой завари, вратари, да, кой три завари. Корни дуспа. Три корни дуспа и подобни, да. Такива, така че, естествено, истината някъде по средата от тази година вече футболистите, които са чужденци без европейски паспорт, могат да бъдат пет на терена за българските отбори. До сега беше петима да бъдат картотекирани за шампионата, но трима могат да бъдат в групата за даден матч. От тази година вече има разширение на това правило. Лично според мен, ако се привличат правилните футболисти, чужденците са едно добро нещо за българския футбол. Виждаме някои отбори, които залагат точно на обратното, като ЦСКА 1940, съвсем до голяма степен и Арда, които до вечер ще гледаме в Европа. Те имат своята визия, която по никакъв начин не казвам, че е грешна. Това е техния път. Предполагам, че в една по-така далечна перспектива това ще даде плодове, най-вече като може би като изходящи трансфери на отборите след една, две, три, четири години, когато вече утвърдени български футболисти ще могат да се продадат, дай Боже, на Запад, което пък естествено и за националния отбор ще е доста благоприятно, не благотворително. Благотворително, да. Дружество е друго. Шансовете на ЦСКА срещу Лиепая тази вечер? Еми, ако не продължи ЦСКА напред, ще бъде голям провал, лично според мен. Все пак Лиепая, макар и да не се е видял в първия матч, е доста под нивото, поне на теория. От и срещу Мура беше провал, но виждаш, че вече затруднява Лудогорец вчера с едно доста сериозно име. Еми, хубаво, добре, обаче все пак на фанелките като спонсор развиха се. ЦСКА знаем какво стана, през какво така, премина, обаче Левски на какво държе, другите израстват. Ими израства всички, разбира се, но пък от друга страна все пак Мура е шампион на Словения. Словения знаем, че сме ги гледали на световни, на европейски първенства последните десетилетия, докато Латвия, всъщност и Латвия сме гледали, но това беше по-скоро така инцидентно, да, включване през 2004-та. Провал на Германия. Кажи, да, си го. Един от големите провали на Германия, но пък... Да.
Все пак Словения мисля, че в футболно отношение по-напред от Латвия. Още повече, че Лиепая дори не е и шампион на Латвия, някъде по средата, което не говори никак добре за това, ако българският тим не успее да продължи напред. Натискаме ти една пауза за кратко и казваме добър ден на Георги Дерменджиев, бившият наставник на националния отбор Лудогорец Левски. Здравейте, господин Дерменджиев, чувате ли ни? Здравейте, чуваме се добре. Ами с колегата тук си обсъждаме с нощния двубой на Лудогорец с Мура, победа, продължаване напред за Орлите. Вие как видяхте двубоя, ако може вашият коментар за победата в Разград? Ето, когато свърши матча, нали, знаете, че може да се коментира много, но има няколко така важни неща. Това, че отбора продължава, е най-важното нещо и да се извлечат всички правилни поуки или анализа, който ще се направи, да бъде такъв, че да послужи за следващия матч отново да се излезе с победа в двата матча. Лудогорец пообнови отбора, вля свежа кръв, футболисти като един Козмин Моци стана директор, Светлю Дяков вече смени клубната принадлежност. Навременно ли или закъсняла беше тази подмяна на по-застарелите футболисти в тима, според вас? Няма как да се направи така оценка дали е закъсняла или е навременна. Значи резултатите показват правилно ли или не е правилно. За сега в момента се движат в правилна посока, така че това са играчи наистина, които излязаха водещи фигури, лидери. И сега е необходимо да се изградат същите такива играчи. Господин Дерменджиев, Валдос Дамбровскис вече 8-9 месеца е начело на отбора. Харесва ли ви неговия стил на игра от това, което виждате и в шампионатните мачове, и вече и в Европа? Това е един тренер, който той си има изграден стил. Принципно Лудогорец имаше така ДНК, което би трябвало да се възобнови, защото имаше един период, в който залитна, но това е един клуб, който така е с много голяма стойност, знаят какво правят в него и мисля, че ще се възвърне това игрово преимущество на Лудогорец, което го е имало. Сега малко към националния отбор да ви насочим. Сравнително наскоро приключи европейския шампионат. Гледахме нашите предишни съперници, унгарците, които де-факто ни спряха под ваше ръководство за участие на финалите. Представиха се, между другото, доста добре в тъй наречената група на смъртта, футболистите от Унгария. Сега като се върнете назад от дистанцията на времето, съжалявате ли за нещо, за този двубой с Унгария в София и въобще за периода си в начало на държавния отбор? Съжалявам за това, че периода беше изключително лош заради пандемията. Това не е оправдание, защото българският национален отбор с тези играчи, които ги имаме в момента. Значи, пак трябва да кажа, че трябва да бъдем реалисти, но въпреки всичко ние имахме своите шансове срещу Унгария. Но липсваха просто хора. На този отбор, българския национален отбор, двама или трима играчи, ако отсъстват, се оказва влияние. Така че това е което аз мога да кажа да. По отношение на националния отбор. Господин Дерменджиев, казахте, че трябва да бъдем реалисти. Какво е според вас реалното ниво на националния отбор в момента? Ние винаги се гласим да се опитаме, тръгваме с кошницата за класиране, но имаме ли наистина така капацитета да го направим в следващите години? Да кажем, че настоящите квалификации вече ще бъде доста трудно след
не е до там успешния старт в първите три двубоя, но виждате ли близките 4-5-6 години да успеем да се класираме за голям шампионат? Вижте, ние сме една такава нация, която искаме от момента за момента да се получи. Но пак казвам, ето, тези мачове дават реално отбора къде се намира. Вие видяхте за какво става въпрос. Значи, трябва да си уважаваме нашите играчи, трябва да си подкрепяме тези момчета и националния отбор. Но изискванията, които ние имаме, аз мисля, че са прекалено високи. Трябва да излезе да се каже състоянието на националния отбор, какво е точно, и да се изчака тези моменти. Аз съм съгласен с вас, че са необходими може би 5 или 6 години, които отбора трябва така да до някаква степен, примерно да има класиране за голямо първенство. Но на този етап ние имаме така, някои млади играчи, сега всеки казва млади, но те трябва да си заслужат тези млади. Не само да се взимат по националния отбор, за да им се търси, примерно, някакво продаване на извън България. Така че те също трябва да работят много върху себе си. И най-важното, ето сега, европейското първенство, което премина, примерно, толкова близо, и ние гледахме много държави, много отбори. Видяхме отбори като Германия, които, видяхте ли какво се случи с тях, с Франция, какво се случи. Така че трябва ние да се прецениме точно мястото, къде се намираме, за да не става така, че дето се вика да пригаряме. Да. Популярен треньор като вас, няма как да не ви попитаме за мнението ви относно смяната на Любослав Пенев в ЦСКА. Вие сте треньор, сигурно се сещате и за други такива случаи, но все пак без мене след победа Стойчо Младенов сега ще води отбора на ЦСКА до вечера в евротурнирите, ще дебютира де-факто в такъв важен двубой. Като че ли господин Дерменджиев не се дава голям карт-бланш на треньорите у нас, и то не от сега, от доста време е така? Да, принципно е така. Българският треньор не е дооценен. Но това се е политика на клуба. Аз вярвам, че Стойчо Младенов ще има резултат. Много се надявам на това нещо, защото искам български отбори да печелят. Български отбори, които са се класирали примерно първа, втора, трета позиция, и им се дава право да играят европейски мачове. Това е добре за израстването и на тези български момчета, които трябва по някакъв начин да има допер с този международен футбол и да виждат каква е разликата. Трябва тези момчета, които израстват, да имат кумири, както е било, както са били кумири Стоичков, самия Любо Пенев, Стойчо Младенов, примерно за ЦСКА. И така, трябва да има такива кумири, които да ги виждат и да има такова поддържание за тях. Но искам да кажа, че аз не мога да взема отношение, защото това е клубна политика. Но пак казвам, че наистина българският футболен треньор не е така оценен. Да. Днес предстои сериозна евровечер за българските отбори. Как смятате, че ще се представят ЦСКА София, Локомотив, Пловдив, Ярда, и след около полунощ тази вечер колко евроучастника ще имаме все още в играта? Аз винаги така позитивно съм мислил и съм желал успех на отборите. Мисля, че Локомотив, Пловдив имат така реален шанс да се класират. ЦСКА по същия начин. По-сложно е при Ярда, но в футбола всичко се случва.
Така че и на трети отбора аз им пожелавам така добра вечер. За финал, какво става с вас в професионален план? Да ви очакваме ли скоро да се появите на някоя треньорска скамейка? При нас така ситуациите са сложни и винаги, когато става въпрос дали ще започвам работа директно аз, винаги съм искал да го кажа това, когато вече има възможността и така. Имаше така откровено казано определени оферти, които аз не съм ги приел до този момент. Така че се надявам тук в близко бъдеще, евентуално, ако се осъществи нещо, ви го знаете и така. Така че аз действам върху тези въпроси. Можете ли да разкриете дали са от България тези оферти или от чужбина? Имаше две от чужбина, трябва да ви кажа, имаше и от България. Ами добре, ще чакаме развитие и ще ви очакваме и тук в студиото при по-благоприятни условия. Благодаря, господин Дерменджиев. Продължаваме. След малко чакаме включване с, може би, Георги Илиев Майкъла. Давай. Прав е за това, че не се изчакват треньорите. Не знам дали ще съгласиш това с Любо Пенев. Беше, не може да... То може, както се видя, но... Не е сериозно да назначиш някой по средата на пролета да завърши сезона, да спечели на всичко отгоре трофей, да направи подготовка, селекция и след два мача да го освободиш и то след победа. От спортно-техническа гледна точка не е сериозно, разбира се. Да. Не е сериозно дори и освобождаването на Тодор Киселичков. Също, да. Все пак точно една загуба и се приключва всичко. Независимо дали той или Любо Пенев са правили и селекция, и подготовка, и тренировки. Това беше голям парадокс. Тренировки. Ние пуснахме снимка на двамата, обща снимка на следващия ден в нашата фейсбук страница на Sportal.bg, че допреди 24 часа тези двама треньори от един и същи матч бяха освободени. Сега има го на Балканите. Мога ти кажа, че например във втори кръг Университетът Крайова също смени своя наставник. Лоренцио Рейгенкамф е новия наставник, където играе български футболист Антони Иванов, ако не знаеш да ти подскажа. Да. Биш футболист и треньор на Литекс Рейгенкамф, да кажа. Да, естествено. На телефона е Георги Илиев Майкъла. Здравейте, господин Илиев, чувате ли ни? Здравейте. Къде ви намираме? Къде морето ви отнесе от нашето студио? На Съни. Аха. Гърция. Прекрасно е. Да. Да те поканат тук да дойдеш на почивка, най-хубаво. Дай Боже всеки му. Да. Знаеш, богат човек да те покани на почивка, най-хубавото нещо. Така е, да. До вечера прогнозата ви за двубоя. Дайте сега да кажем нещата, каквито са. 2-1 за ЦСКА. Аз го дадох, че това е матч, който е много важен за Стойчо Младенов и за неговия екип. И за новия изпълнителен директор Фичо, на който аз им пожелавам успех и добра работа. Надявам се, че ЦСКА ще играе коренно променено от последните три матча, които гледах. Вие бяхте на двубоя на ЦСКА с ЦСКА 1948. Похвалихте, между другото, домакините за организацията. Уникална, професионална организация, която няма нищо общо с това, което е на армията. Какво е на армията? За съжаление. А какво е? За съжаление. Махленско. Махленско? Абсолютно. Няма нищо общо. Горе, ложата, как... Гостите, посрещане, настаняване, покани, напитки, съставите, момичетата, както трябва да бъде една ложа, така както аз си я направих преди 7 години. Няма нищо общо. Добре, но това го говорим за ЦСКА 1948. Това е в така лъскавата част на нещата. На терена, така е. На терена вашето изказване за този отбор беше, че Чочев и ако не се лъжа вратаря на Умов. Вратаря. И другите трябва да плащат, за да играят. Другите трябва да имат голям късмет. Имат дече. Собственика на ЦСКА 48 е направил този клуб, финансира го този клуб и дава шанс на българските футболисти. Те трябва много сериозно да се замислят какво дават те, какво им е нивото.
Защото ЦСКА първото по време трябваше да води с 5-0. Добре, това не е ли пилене на пари, господин Илев? Вие като бизнесмен... Не, не е пране на пари. Това пилене, пилене, не пране, пилене. А, пилене, ми той много обича футбола. Той обича български, иска да, да им даде шанс. Това е единствения отбор и Славия, които дават шанс на българите. Но нека и те малко да се замислят. Значи аз ти давам шанс, давам и пари, ма дай ти нещо отреща. Те не могат даже и да тичат. Остави другото, остави футболното. Поне трябва да си физически подготвен, бе. Те ги над... Те си как ги надбегват и кажам черните, ставащата ме срам от време на време. Добре. Много сериозно тези български футболисти трябва да се замислят. Имат претенции, имат изисквания, а това, което дават, какво е? Да се видят какво дават. Добре, тогава след... За мен... Да? За мен на... 30-40% това те дават максимално, те повече не могат. И затова същото е в националните отбори, също и в мъжете. Защото футболният съюз не, не създава футболисти. Те много бъркат тук. Футболният съюз само там се обиграват. Има треньори, те трябва да дадат готови от клубовете. От клубовете това, което излиза, е на много ниско ниво. За съжаление. Защото държавата не е намесена в детско-юношеския футбол. Докато държавата не вземе в свои ръце детско-юношеския футбол, е така ще. Добре. Посредствени футболисти. Казвате 5-0 е трябва да бъде на полувремето. Да. Превъзходство. Защо... Вратара ги спаси. Защо тогава бе сменен Любо Пенев? Бе освободен, да го кажем. Ами начина по който го освободиха за мен не е професионален. Това говори за менталитета на ръководството. Не можеш една такава легенда като Любо Пенев така да го освободиш. Значи аз за мен още след мача с Лодогорец Любо Пенев беше подготвен за смяна. Имам някакво такова чувство. Още тогава Стойчо е знал, че ще бъде той. Феновете в момента, който скочиха на ръководството на ЦСКА. На Стойчо Стоилов, да. Той се води ръководството. Да. Значи след като Гриша Ганчев си осигурява парите и всичко, окей, нямат проблеми с плащане и с такова. Другото е ръководството. Ръководството, щом феновете скочиха, значи феновете са от ЦСКА. Защото всеки може да е собственик и временно пребиваващ. Те всичките са временно пребиваващи. А феновете са постоянните. Щом те не са доволни и начина на работа също е, те или трябва да знаят, че правим отбор да сме шампиони, да играем в турнирите, да изкарваме пари и трябва да живуркаме година на година. Който излезне добър, го продаваме. Ние виждаме, че новите няма лидер. Ние ЦСКА няма лидер. Продадохме лидерите и сега нямаме нищо. Сега те първа, да, има добри футболисти, но трябва време. Валю Антов не е ли лидер? Стойчо Младенов го посочи като капитан и лидер в неговите очи. Значи той не е лидер, той е добър футболист. Но нищо повече. Той не може да води отбора. Отборът и трябва лидер, който да дърпа отбора напред. Не се ли получи така, че според вас не сте ли съгласен с една такова мнение, че Стойчо Стоилов малко изиграва ролята на Бушон? Тъй като де-факто едва ли той прави нещо и е правил в минало време нещо на армията без знанието и съгласието на Гриша Ганчев? Абсолютно. Няма никой там не може да прави нищо без негово знание и съгласие. Това от край време и в Ловеч, така. И сега в ЦСКА, и затова ние сменяме 10 треньора. Но не може по този начин да освободиш Любо Пенев и екипа. Разбираш ли? Правиш една пресконференция, така и така, три мача, не са доволни феновете, не са доволни това. И аз като собственик решавам да подмена треньора. Не е този начин в 12-та вечерта да освободиш екип. За мен. А не, ЦСКА не е професионално. Не е и морално, и отговорно към този човек. Любослав Пенев, ти виждаш как се отнасят там към легендите на ЦСКА, към ветераните. Те не ги броят за нищо. С Любо Пенев чули ли сте се от тогава, господин Илев? Не, не съм. Не съм. Не съм му извънял, не ми е удобно. Разбираш ли? Не можеш така да го, тая легенда, така да го, да се отнесеш него. Има 10 начина възпитани, интелигентни, професионални. Професионални, ако не знаят какво е професионално, как да се освободиш от един човек, значи какво да коментирам от там нататък?
И все пак, ако се върнем към събитията от преди седмица, не беше ли твърде грозно това, което се случи с Стойчо Стоилов, независимо колкото? Изключително. Но това ти казвам, това е начинът на управление. Бе. Аз затова казвам, че Лудогорец е единственият професионален клуб в България. Всеки път им го набивам, тук от 10 години омръзвам. Писна ми вече едно и също да говорим. Отношение, начин на работа, треньори, детско-юношески школи, всичко. Всичко, какво да говорим? Това е, за съжаление, това. Управлението е, беше много елементарно и в ЦСКА, изключително безумно. Никой не носи отговорност. Нито Пламен Марков, нито му дават шанс, нито Стойчо Стилов, нито Ганчев младши. Дай им шанс, бе. Дай им шанс всеки да си носи отговорност. И ти да си чул някога за тук последните 6-7 години от как е те на ръководство ЦСКА някой да каже, аз реших това. Аз се реших. Един да си чу. Аз направих този трансфер, аз той я го махам, защото аз съм решил така. Няма. Добре, но от друга страна... От друга страна, господин Гриша Ганчев каза, че той не се занимава с ЦСКА. Ами да, окей, кой се занимава? Ами това е въпроса, да. Кой бе? Кой? Аз не се занимавам. Аз давам парите, но съм служил... Пенчо да се занимавам и Пенчо носи цялата отговорност. Това е. Така се прави. Застава си зад решенията и казва, аз съм за това решение. Аз съм взел тоя, защото има такива качества, трансферите, аз ги правя. Съгласувани са с Любо Пенев или не са съгласувани с Любо Пенев. Контузени 7-8 човека има. Защо сменя кондиционния? Значи не е доволен от него. Има някаква, аз не казвам кой е по-добрия, но някой трябва да поеме тази отговорност. Защо? Та Стойчо го връща. Значи аз за мен екипа на Стойчо Младенов също е много професионален. Работил съм с тех. Перфектно си вършат работата. Аз съм го казвал много пъти. Само трябва да се договорят финансово. Това е, той си има професионални така претенции, много сериозни. И си защитава правата и си е прав. Но като треньор е перфектен, но и Любо Пенев е перфектен. Някой трябва да излезне и да каже защо го сменят Любо Пенев. Неправилна работа, неправилно такова нищо да излезе. Не се разбра, да, и в декларацията, която беше обявена за неговото освобождаване, не се разбра де факто Аджева каква е конкретната причина. Да, ебе, една пресконференция се прави с журналистите, всичко и казвате. Точно така, ето ти казваш. Ние не сме доволни от Любо, от подготовката, от начина на работа, от професионалното отношение, от каквото и да е нещо, което да го заложиш вътре. Нищо. Ето, само седмица преди неговото освобождаване имаше друга декларация, която така беше... Така не се прави. Това е ЦСКА. Те не мога, аз се опитвам да им какво е ЦСКА. Значи ЦСКА беше, когато беше Министерство на народната отбрана. След това всички собственици, който и да е бил, няма нищо общо с ЦСКА. Всичко е махленско и временно управляващо. Временно управляващо. А сега на къде, както се казваше в един стар български филм? Ми, сега на къде? Сега очакваме, биеме до вечера. Да. И променяме. Пак е временна. Нищо съществено няма да има. Нищо, което да има професионално. Ще продължиме в същата. Сочо, да, той ще вкара ред, ще вкара професионално. Това е временно, бе. Това е временно. Много песимистично, той може... много песимистично, господин Илиев. Ма разбира се, защото това е начина на управление на клубовете, бе. Това е начина на управление на клубовете. Не професионално, на всичките без Лудогорец. И Славия до някъде, защото Венчи се спазва всички така правила на колко пари има и какво трябва да прави. Но всичко друго е временно. Утре падаме днеска, примерно. Днеска отпадаме и падаме от Лудогорец и там още един матч. Какво става? Какво става? Следващия е Стойчо. След 3 месеца ще го освободят него и той ще ни осъди и ще вземе 200 хиляди. Както до сега ставаше. 2-3 пъти. Какво да говорим за професионално отношение? Кое ни е професионално в ЦСКА? Кажи ми едно нещо, което е професионално. Добре, а... Детско-юношеската школа, стадиона ли? От 7 години няма инвестиции, един лев в стадиона. Един лев. От това, което на времето направихме, един лев не се сложи. Какво е? Той вътре се носи в
старините. Старините, това е. Като махнеш ложата, единственото хубаво нещо, всичко друго е пращо. Добре, шушукат се и в медийното пространство разни имена на други бизнесмени. Преди няколко дни Лъчезар Николов Чезари и Петю Костадинов обсъждаха в едно друго предаване евентуална смяна на собствеността. Вие как виждате, вие казвате, че махленско управление и така нататък, те горе-долу казаха същото. Смяната на който ръководи ЦСКА ще е най-съща и да дойде един много сериозен бизнесмен също, който го коментират, Румен, който е на Арда. Да. Същата работа ще, нищо няма да промени. Нищо, временно ще. В Арда има по-добро развитие, по-добра организация. ЦСКА не можеш да имаш тази организация. Никаква. Понеже гледаме кадри от армията, вие продължавате да твърдите, че този стадион може да се бутна трибуните, няма проблем от общинско и държавно трябва... ниво. Абсолютно. ЦСКА трябва да извади пари, да извади 22 милиона, да ги депозира в една сметка такава, която е за строителство сметка, да си вземе една рекламна Уинбет, Ефбет, който иска арена ЦСКА. 15 години го дават 20 милиона, взимат си кредит 20 милиона и ЦСКА ще си прави стадион за 60 милиона за 2 години, една година и половина стадиона ще е готов. Господин Инджел знае много добре как ще го договори. Има си проект, има всичко, което одобрение, разрешение от всички инстанции. Кмет на София, главен архитект на София. От всичко, което е сме искали, го имаме. Но не искаме да извадиме пари. Цветомир Найденов, как го виждате? Докъде ще го докара с ЦСКА 1948? Аз за мен той е герой, да ти кажа. А той е герой, че им дава на 3-400 деца и още 40-50 футболисти, такива в първи и втори отбор, им дава заплати, им дава добри условия, професионални за работа. И дано некои оцени това, което прави. За мен това е страхотно нещо, което прави. Той дава шанс на българи. Но... Той дава шанс на българи. Какво да говорим? Отборът... Кой друг дава шанс на българи? Отборът му сякаш е по-слаб от миналата година по това време. Дали е по-слаб, дали е по-силен, по значение има. Дали е пети, дали е шести, дали е четвърти. Същата работа за мен. Няма никакво, ама никакво значение това. Има ли... Той ме дал шанс, направил е нещо, без да получава нищо от това. Добра професионална организация в организацията на отбора на клуба. За мен един от много добрите професионално структурирани клубове. Но среща няма нищо. Има ли кой българче? Има ли кой да катурне Лудогорец, господин Илиев? Не. Само може да се учим от тебе. Нищо. Елементарно. Как 10 години тя Америка открита, бе? Тя открита. Спазва и това, което правят. Те купуват футболисти. Те не взимат такива от изтекли договори, не играли по 2 години след контузии. Те първа да ги пробваме, те първа те взимат готови качествени футболисти. Имаха проблеми, ние играехме много по-добре при Любопенев от тех. И продадохме си играчите. 2-3 мача. Винаги, когато стигнем до Лудогорец, решаваща битка, винаги става катаклизми с ЦСКА. Винаги. Няколко пъти ни взеха титлата, извадиха ни от джоба. Смешен матч в Перник. Пиеме, ставаме шампиони. Много мачове, не искам да ги изреждам. 3 години ни взеха титлата. Защото имат добра организация. За Левски... Мисля, че част от играчите и ръководството тогава продадоха ЦСКА. Предадоха ЦСКА. Това са го продали, а предадоха. При първата титла на Лудогорец говорите? И не само първата, няколко. 3 титли. Това е интересно. Е, това е. За Левски някои думи. Имам такова. За Левски някои думи да кажете. Как ги виждате? Тях устабилизираха се сякаш. Право на Наско, че оцелява в тази тежка програма и тежкото състояние, но все пак това, което виждам, те имат 15 милиона бюджет, бе. Това ли е? Няма не на пари. 15 милиона.
А не сериозно, да имаш 15 милиона и да викаш, че имаш проблеми си в криза, за мен не е професионално и не е сериозно. 15 това, милиона, но откъде идват те 15 милиона? Чуй, като почаха главбухгалтерът да им прави блока и отказаха козирка, им казах, че те до там ще стигнат. А откъде идват тези 15 поне... милиона? Ми не знам откъде идват, от спонсори. Спонсори. С много широки джубове тези спонсори, което е хубаво, разбира се. Има 3-4, сигурно 5. За да има такъв бюджет, нали трябва от някъде да ги изкарат тия пари. Те го обявиха официално тия 15 милиона и нещо. Те ги обявиха официално, те не са ги измислили, аз и ти не сме ги измислили, те ги обявиха официално, че за миналата година са 15 милиона. Разходи се има. Излезна официално това. Една прогноза за бъдещето, така половин година напред, ако хвърлим един поглед, кой ще е новия, следващия президент на БФС? В футбола ЦСКА ще е основен конкурент на Лудогорец, особено при Стойчо Младенов, защото той е много амбициозен. Така? Той не обича да губи. И очаквам, че нова ЦСКА има добри футболисти. Значи, може да говорят против Стойчо Стилов, но в ЦСКА в момента има 6 много класни футболисти, да не кажа и по-добри от играчи в Лудогорец. Така? Но нещо в физическата подготовка, нещо в подготовката се обърка и не са в това добро състояние, но Стойчо бързо ще ги вкара. Специално за футболния съюз, да. До сега не виждам, едни добри решения на Боби Михайлов в комисиите сега да промени. Доста голяма част професионално ги подменя. Това е много добре. За мен единствено, че той трябва да извади от изпълкома всички собственици на футболни клубове. И те да имат един представител. Говоря го 15 години това. Един представител там и да делегира първенството на лигата, ако има възможност лигата да се справи. Да. Това е. Никаква конкуренция не виждам, защото не виждам нищо по-добро, а за мен Бербатов има място в футбола на България и то задължително има място, но аз бих го сложил вице-президент 5-3 години да първи или втори, там с Емил Костинов да са двамата и малко да натрупа опит в това и тогава вече може да стане президент. Но той е част от българския отбор и от българското ръководство. На него може да се гласува доверие. Професионалист от всекъде. Добре, благодаря, господин Илиев. И но се надяваме. Боби Михайлов е за мен в момента най-добър вариант за България, Боби Михайлов. На него единствената грешка беше, че когато имаше тия проверки, нали, влезнаха ДАНС, НАП, всичко. Да? Uh-huh. И той се оттегли там 7-8-9 месеца. Сега, когато се върна, трябваше да направя една пресконференция с всички вас и да излезне и да извадат резултатите от тази проверка 9 месеца. Има ли откраднати пари? Има ли пренасочени на друго место? Никой нищо не казва за това. Че проверката е минала и няма никакви нарушения в футболни жусми. Кажете го. Защо журналистите никой не смее да го каже това нещо? Данчо Лечков мисля, че го каза това. Данчо Лечков го каза. Данчо Лечков. Пости го Данчо Лечков, бе. Данчо Лечков. Това не е негово такова. Това е ваш такова. Има ли от тази проверка някакви негативни резултати? Ако няма, излезте и го приемете. Това е. Затова и футбола ние на това ниво, защото ние просто оценяваме всички тия неща. Ние не е реални, че вече няма професионализъм. Като махнеш от когато бехме НВР и МНО шапката, от тогава е само временно пребиваващи и нищо. Няма професионално в нито един клуб. Само временни такива решения. И временни успехи. Добре. Благодарим за участието, господин Илиев. Лудогорец се появи. Появи се братята и показаха как трябва да се работи. Благодаря, господин Илиев. И до нови срещи, както се казва. Георги Илиев, както винаги, откровен казва това, което му е в акъла. Докато се опитаме да достигнем до следващата точка от нашето днешно пътуване с Дуелин Топозаков.
Да продължиш мислите. Мислиш ли, че Лудогорец де-факто е безспорен нов шампион? Макар и да е минал само един кръг, тъй като Майкъл това каза, че няма кой да катурне урлите. Да се надяваме, че няма да е чак толкова безспорен, не от друга гледна точка, от такава да има повече така интерес и драма в шампионата ни. Разбира се, състезание с един кон, естествено, да, ако, никого не е интересно. Ако е отново най-добър, както последните 10 години, няма никакъв спор, че Лудогорец трябва да бъде и ще бъде шампион. Не съм чак толкова убеден, че ще бъде толкова безпроблемно, както господин Илиев предполага, но това вече предстои да видим. Все пак е минал само един кръг от шампионата. При това двата отбора постигнаха победи, така че битката е съвсем отворена и всичко предстои да се види какво ще се случи. Ако приемем, че наистина Лудогорец и ЦСКА София ще са тимовете, които се борят за титлата, тъй като не се очертава някой друг, който да успее да се доближи до Лудогорец, пък дори до ЦСКА София, може би, ако... Въпреки, че миналата година Локомотив Пловдив успяха да се преборят за втората позиция, но с доста така промени в състава. Не знам дали ще успеят да повторят това си постижение през този сезон. Предстои да видим, разбира се. Всички тия неща дразнат публиката на ЦСКА. Чезари го каза в едно друго студио преди няколко дни, че е обидно поне фенската психика, психиката на фена на един фен на ЦСКА е такава, да се бориш за да не си третия, да си втори. Понеже каза за Локо Пловдив, че те успяха да станат втори. Някакси всичко това и Росен Петров, животното, имаше изказване. Да, той беше казал, че вече се доближава до Левски по втори места, ако не се лъжа, което наистина в фолклора на феновете това е доста така сериозна болка. Разбира се, какво могат да направят феновете и хората от ЦСКА София като към момента? Наистина, като... Това със Стойчо Стоилов, което стана. Това няма никакъв спор, и да. И както говорихме и с Георги Илиев, ти предполагам, съгласен ли си с едно твърдение, че Стойчо Стоилов до някъде наистина излезе бушон, тъй като едва ли той прави нещо в този клуб, пък и преди това и в Ловеч, когато е бил в ролята си на главен менеджер, без знанието, без съгласието на собственика. Да, естествено, без знанието и съгласието на собственика, разбира се, но пък до голяма степен не знам доколко е точно така, разбира се. Още от дните в Литекс се говори, че Стойчо Стоилов е човекът, който открива тези така качествени чужденци с доста голяма успеваемост, така че ако така гледна точка изходим, че не са доволни от селекцията, да кажем, до момента феновете. Те по-скоро не са доволни от изходящите трансфери. Защото представи си как сега ще изглежда, чисто примерно, ако говорим, ЦСКА с едно нападение на Каранга, Алисол, Десподов по крилото. Това пък съвсем Антон смятам, Недялко, че... Антон в защита... Това съвсем смятам, че не е от прерогативите на Стойчо Стоилов да казва този го продаваме, именно, онзи го продаваме. Ако по-скоро е точно обратно. Отива, намерил съм тук трима от Колумбия, примерно, да вземем един от тях да си избереме. Така да. Но пък с продаването със сигурност не е негова работа. Да, друго, което каза Майкъл и с което аз съм съгласен, ще ти дам сега и на теб думата. Все пак сме журналисти, анализатори. Трябва да кажем някои неща, които поне според мен са очебийни. Е наистина начина, по който ЦСКА се раздели с Любо Пенев. Никъде не се обясни защо, каква е причината. Някакво уволнение среднощно. Би ли коментирал? Еми, не съм сигурен, че и в предните смени на треньора е имало някакви кози, някакви обяснения. Все пак това някакво... Да, но тук стана след победа. Именно, да. Това е, че вече даже се появиха така под сурдинка всякакви теории за какво ли не е точно, че правил Любо Пенев и какво точно се било случило. Явно има нещо, което ние не знаем, което може би част от феновете знаят или пък... Само единици от феновете знаят, но има нещо, което не е до там известно на
на широката червена общественост. Любо Пенев каза, че има хора, които са в клуба и работят против интересите на ЦСКА София, което допълнително... И след това последва декларацията от клуба, пълна подкрепа, безрезервна подкрепа за Любо. Ти, примерно, знаеш ли кой му визираше тогава Любо Пенев? Не. И аз не знам, пък предполагам, че можем само да работим с някакви догадки, така че не знаем какво точно се случва в кухнята. Естествено, във всеки отбор е така, но пък очевидно, че в ЦСКА в момента се случват някакви неща, които са така доста решителни за съдбата вече в минало време на Любо Пенев в начало на състава. Така че наистина не е твърде ясно, както и ти спомена и господин Илиев, защо точно беше извършена смяната на Любо Пенев. И така вече, ходейки към края на нашето предаване, по пътечката стигаме до Пловдив. Кажи някои думи за Локомотив Пловдив, Христо Крушарски, докъде ще го добутат този сезон. Ще има ли трофей пак, ще има ли медали пак? До вечер европейски матч ги чака. Ами, Локомотив Пловдив е доста така симпатичен от неутрална гледна точка на българския фен, защото... Стига да не си от канарчетата. Да, ако нямаш така някакви сантименти или към Локомотив, или към Ботев, да кажем, си някакси неутрален в българската футболна действителност, няма как да не ти е симпатичен Локомотив Пловдив заради това, което прави с така доста занижен бюджет в сравнение с Лудогорец и ЦСКА София, че дори някои от другите отбори мисля, че могат да се включат в това число. Успяват вече 2-3 години да са на едно много добро ниво за българския футбол. Постигнаха успехи, постигнаха добри мачове в Европа. На път са да го направят и тази година, защото самото преодоляване на един отбор от Чехия, лично според мен, би бил голям успех. Да пожелаем на смърфовете успех тази вечер. Така че, наистина, Локомотив, макар и с доста сериозни промени в състава, доста футболисти напуснаха, като започнеш от Диниш Алмейда, Мартин Луков, Момчил Цветанов, Лукас Масуеро. Има така доста ключови футболисти, които вече не са в Локомотив. Взеха се нови играчи. Дали ще успеят да се адаптират по същия начин, както го направиха и гореспоменатите, ще видим, но лично според мен, ако успеят да преодолеят Словачко, следващия кръг ще бъде доста тежко именно от тази гледна точка за Локомотив Пловдив. Съгласен ли си с твърдението, че ЦСКА 1948 е по-слаб отбор от това, което беше преди година, в началото на миналия сезон? Ти се въртиш около армейската така част на футбол. За Левски нищо не казваш. Трябва да се каже, ако се върна на това въпрос, все пак е минал само това един мач. Това част от армейската общност не приема това, което сега говориш. Хубаво, но пак е по някакъв начин е свързан с дори този въпрос за приемане и неприемане. Отново се върти около тази тематика. Трябва да се каже за отбора на ЦСКА 1948 дали е по-силен или по-слаб. Факт е, че се привлякоха много млади футболисти. Най-вероятно в голяма степен това ще бъде на принципа проба-грешка. Да кажем, ако 3-4 от тези момчета успеят да се развият до едно така доста прилично ниво, би било успех, което е съвсем нормално. Няма как от привлечени, да кажем, около 20-25 футболистички да бъдат в графата успешни трансфери и успешни привличания. Така че не битва така бързо-бързо да се отписва отбора на ЦСКА 1948 заради тази загуба, с която започна шампионата. И Левски започна с загуба. Там какво е положението, как ги виждаш? Живнаха. По едно време дори легендите им, като Мишо Вълчев и така нататък, даваха в интервюта ми, говореха за евентуалния сценарий да отидат в Е-група за няколко години, докато поизчистят дългове. Друг вариант пък е
започването от нула, тип Локомотив София. Добре, ама фалит... тези дългове, които са натрупани в момента... Живнаха чиста... с това, че привлякоха национална Кипър, привлякоха, сега се говори за Георги Миланов, с Ники Михайлов подписаха, с Иван Горанов си върнаха. Това са все пак прилични входящи трансфери, ако питаш мен. С това живнаха на фона на перспективите... Така, до някаква степен си прав. А областна група, да. Но аз не знам от всички тези дългове, които са трупани през годините, в момента по някакъв начин, как, каква част от тях се изчистват, по как... Не знам, и там е мълчание, както на армията за уволнението на Любо Пенев. По какъв, на какъв принцип става това? Новите футболисти, които се привличат, има ли достатъчно бюджет за тази година да се покрият техните заплати? Например, във Франция има... една такава комисия, която задължително всеки отбор минава, независимо дали е Пари Сен-Жермен или да кажем е... Сушо е така сериозен отбор. Някой от четвърта-пета дивизия минават, в което трябва да покажат, че имат необходимите пари да изплащат заплатите на футболистите и да поддържат отбора в една определена такава графа в финансово отношение. Ако не се мине тази комисия успешно, не могат да се правят трансфери, не може да изобщо да се правят някакви такива допълнителни разходи. Е, това тук, ако има такава комисия, колко отбора ще минат през, ми, колко отбора? През ситото? Ми, то, так, затова ще бъде и так за напред еди кой си отбор. Не сме получавали заплати от 5 месеца, не сме получавали заплати от не знам си кога. Разтрогвам заради неизплатени заплати, ще съдя клуба, както се случва. Нали. Аз не знам и към НАП дали си изплащат в момента вноските. Ти ако следиш по нещата с сините... Ами до един момент се появяваше че е платено, разпечатка, да, да, че е платено. Сега мисля, че в последните месеци не съм виждал такъв отчет. Може и да го има някъде, ако може объркаме. Може да го има, да. Тук малко просто не сме виждали, поне ние сега. Да, не знам. Тоест песимистично звучи за пък клуба от Герена. Тези 6 месеца, ако наистина не са били 6 месеца в разговори с Джозеф Диксън, доста така загубиха от времето на, на сините в битка така, за оцеляване. Наистина, но все пак се стабилизирало положението, както ти казваш, да е живнал отбора. Ами на фона на това, което се говореше, сега все пак... Иван Горанов е окей. Okay. Иван Горанов окей, okay, но в крайна сметка не знам. Иван... Ники Михайлов с опита си, с свалените килограми е сякаш по-добре от един 16 годишен млад вратар. Да, но дори тези трансфери са до някаква степен може би така една, един вид услуга на тези футболисти към клуба, който са били капитан в даден момент от кариерата си, не знам. Тоест дали... някакъв компромисен вариант от гледна точка на играчите, това казваш? Да, както беше и с братята Цоневи. Братя Цоневи, да. Не е тайна, че те имаха доста по-сериозни финансови предложения от други отбори, но предпочетоха да бъдат верени на клуба, което пак е един реверанс за... за Левски в този труден момент, така че това, че отборът, легендите и синята общност са престанали да говорят за фалит, за лошия сценарий към момента, може би факта, че тимът започна по нормален начин шампионата, което разбира се е най-добрият вариант към момента. Но ако не се вземе някакво генерално решение, не се подобрят, не се подобри ситуацията, ако не се подобри ситуацията, не виждам как ще се продължава така за напред, защото ще се закърпи, да кажем, тази година, но следващата пролет ще започнат следващите приказки. Ще го има ли Левски и ще успее ли да започне следващия сезон, така че... Ако бъде по някакъв мониторинг за това, което каза ти за Френската комисия, все пак някой следи нещата. Следи Бепе нещата, се обявиха, че Левски и Черноморе са под... мониторинг. Да. Ежемесечен мониторинг. Всеки значи месец се следи. Това трябва да питам тук някой от Българския футболен съюз да малко да внесе яснота. Да, какво точно се наблюдава? Ай, защо точно Черно море, това също е малко... Ние тогава мисля, че звъняхме с теб по Варна и там казаха, че всичко им е изрядно и не знаят защо. Да, и ще коментират в понеделник и този понеделник не дойде. Да, и не дойде, но става дума, че те отричаха такова нещо, че имат някакви проблеми и те бяха сложени до Левски в
Хюпас мониторинга, странни неща стават. Еми, това е положението. Добре, а сега имаме Елин Топозаков. Тъкмо си говорим за Левски. Топчо, чуваш ли ни? Да, чувам. С колегата, здравей, с колегата Денислав си говорим тук за Левски. Първия кръг отмина, сините стартираха с загуба, макар че е достойно на фона на ситуацията, която е в клуба сякаш. Твой коментар как видя отбора и въобще в перспектива как ги виждаш през този сезон? Еми специално в този матч отбора беше доста ентусиазиран, мотивиран и така с голямо желание за игра. Имаше много хубави моменти от матча. С нея твърде, че така диктуваха събитията на терена и търсиха головете и победата до края. Естествено, така с доста младост и опит в състава ги изпуснаха така, може би, да спечелят трите точки. Записаха тази неприятна загуба на Герен. Да. Живко Миланов сподели, че отбора ще се бори за влизане в топ 6 в редовния, след края на редовния сезон. Мислиш ли, че Левски на фона и на конкуренцията, която виждаш, има възможностите наистина да го постигне това нещо? Първо ще почна там, че Левски винаги трябва да се бори за призовите места. Тази цел просто е презумпция на всеки един в клуба и в главите на играчите. Сега естествено, че още само един кръг е минал. В крайна сметка, както се казва, има страшно много вода да изтече и промени по други отбори в Левски. Така натъка текучество на играчи. Има зимна пауза, която е доста далече. Така че много е рано от момента да се каже с един изигран кръг, дали имат реални шансове. Нека малко да се понагласят пластовете, да минат 5, 6, 7, 8 кръга, да се види точково как ще се активира Левски. И тогава вече може да говорим дали ще успеят да постигнат тази цел или не. От спорно-техническа гледна точка, разбира се, все още е рано да се правят какви някакви по-сериозни заключение, но пък от организационна и финансова такава оптимист ли сте за бъдещето на Левски с оглед на, кажем, последните 6 месеца? Аз винаги съм бил оптимист за Левски, защото Левски е марка България, която би трябвало да оцелее, въпреки че при ЦСКА преди години това не се случи. Но искрено се надявам и вярвам, че Левски ще успее да оцелее и да го очакват по-хубави дни. В крайна сметка аз съм бил винаги футболист и тренер на този отбор дълги години. Така че чисто така организационно и ръководно наистина не мога да взема отношение. Аз гледам чисто спортно-технически какво показва отбора като продукция на терена. Вие като част от синята общност, преди да стане ясна ситуацията с преговорите с Джо Диксън, имаше ли така слухове именно в синята общност за тази подготвена евентуална сделка и като цяло какво е мнението ви за случилото се с провалените преговори с господин Диксън? Ами вижте, пак ще отворя една много голяма скоба. 20 години от съзнателния ми живот и като футболист, като тренер са минали на Герена и в Левски, така че аз никога няма да си позволя да критикувам отбора, който ме е изградил и ме е създал като име и авторитет. Без значение какви трудности има и какви резултати записва, защото най-лесно е да се критикува от страни, когато не си в кухнята. И по-малката скоба вече наистина аз от така 4 години не съм близо до клуба и всичко, което така чета и се интересуваме само от медиите и това, което се случи като сделка и неосъществена и така нататък, всички мислехме, че нали, ще чака по-добро бъдеще Левски, може би ще стане тази сделка, но в крайна сметка това казвам, че ръководните органи, шефове, президенти и така нататък, те взимат най-правилните, адекватните решения, защото те са там в кухнята, знаят кое е най-доброто за клуба и аз съм сигурен, че те ще направят всичко възможно Левски да е добре. Накрая да те попитам, тъй като съвсем наскоро така последна информация свързана с тебе беше една снимка на финансиста Кирил Евтимов от Холивуд, където звездата от добри момчета, от лоши момчета Мартин Лоуренс
беше позирал с фанелка на националния отбор със своето име, Топозаков. Какви са така, както гласи шаблона, бъдещите творчески планове на Елин Топозаков? На... Ами вижте, първо, наистина Кирил Ефтимов е много близък и добър приятел и с него редовно така поддържаме форма и играем малки партички поне 2-3 пъти в седмицата. Да. Той е човек, на който мога да разчитам и така наистина приятелството ни е много голямо, мога да кажа. По повод тази снимка той беше няколко пъти в последните месеци до щатите и така подаряваше фанелки на националния набор, естествено, които са с моето име, но това е свързано с нашето приятелство. Важното е да се прокламира българското на всякъде по света, където и да е. Да, разбира се. Оттам нататък творческите планове, в днешно време едва ли мисля, че някой може да си прави планове, дали са творчески или житейски, няма значение. Да. Така, ситуацията след пандемията и като цяло, нали, в футболната сфера, така е доста стегната и ограниченията за възможности за работа са намаляват значително. Така че със сигурност аз искам да работя в футбола и ще продължа да работя, но когато имам възможност, не се притеснявам от предизвикателства. Както знаете, преди години отидах в Кърджали и започнахме с Арда от В-група от нулата. След това бях и с господин Дерменджиев, националния отбор, помощник треньор. Така. Така че всяка работа, която е свързана с футбола и която мен прави щастлив, с радост бих започнал, но за момента планове, пак казвам, не съм си правил и не искам да си правя, защото както беше една приказка, нали, кажи на Господ плановете да ти ги развали, така че както се напасват нещата и каквито възможности има пред мен, ще ги обмислим. Видяхме една твоя снимка с Зинедин Зидан от 99-та година, матча с Ювентус. Само да те попитам, на прима виста, кой ти е най-скъпия спомен от футболната кариера? Просто тъй като виждаме, така леко се връщаме назад във времето с тази снимка. Какво ти идва в акъла първо като най-хубав спомен? Ами, много са. Не мога да отлича един наистина, защото всичките паметни така европейски мачове, спрески, включително и спечелените шампионски титли и купи на България, финалите, радостта на публиката, особено след евромачовете, наистина незабравима емоция и усещане. Да не изборявам всичките, нали, не само Зидан и Ювентус, Ливърпул с Джерард и Оуен, Челси с Дрогба и всичките други звезди, Лампард и, да, и дори Дзола, когато играх на първия път, тази първа година. Нали, срещал съм се, наистина това ми е останало като спомен, защото премер Василий с най-големите. Да, естествено, ние сме ги загубили по-голяма част от мача, но поне ти се е отдало възможност шанс в кариерата да играе срещу най-големите отбори и най-големите футболисти, за което съм така щастлив и горд, че успяхме да го постигнем с отбора на Левски. Добре, благодаря за участието и приятна почивка. Мерси, че ни отдели време. Заключителните ти думи, като едно лошо момче, но не Мартин Лоуренс, кажи. По коя тема по-точно имаш? Темата, това, което каза Топчо като цяло за перспективите пред сините, пред отбора на Живко Миланов. Да, той каза, че по презумпция Левски трябва винаги да се цели в титула, купа, успешно престане в Европа. Но нещата в последните години, както каза и Майкъла, са някакси по-различни. По-различни са. Имат ли сили за шестицата? Какво значение има? Крайна сметка шестица или осмица, няма го кой знае какво. Не, няма значение. Не, в крайна сметка, ако отборът не успее да се стабилизира финансово, дали ще е в първата шестица или в втората осмица, това няма общо взето абсолютно никакво значение. И да кажем, ако пък така даде, да кажем, спортно-техническата част по някакъв начин не пренебрегне, за да успее да стабилизира
бюджета си, да кажем, с допълнително урязване на заплати и така нататък. С повече юноши. Да. Мисля, че ще е доста по-добрия вариант, дори отборът да е в осмицата, отколкото да стане по същия начин, както беше последните години и се бори примерно за пето или четвърто място, което за Левски не означава абсолютно нищо. Добре, феновете, последно и с това завършваме. Да. На Левски много коментират за модела бащица, за, против, че трябва да има управление на феновете, на тръста и така нататък. Ти какво мислиш? Той за ЦСКА може да се каже нещо такова. То хубаво, но все пак трябва да се генерират някакви приходи в управление на феновете. Откъде ще взимат необходимите? Спонсори, рекламни права и така нататък. Телевизионни права. Смяташ ли, че са достатъчни? По някаква форма. Дори ако вземем не чак толкова адекватния пример, но доскорошният изпълнителен директор на Янтар Гавро Милен Никол каза, че клубът, макар и във втора лига, е получил колко беше? Около 200-300 лева от телевизионни права. Да, точно. То не е смешно, но така каза, да. Подсещаме правилно, че наистина каза 200-300 лева. Което, какво мога да се направи 200-300 лева? Не могат да купат пици за след мача. Така е, да. Тоест модела бащица, в крайна сметка, си за него, бащица, как те разбирам. Този термин наложен, между другото, преди много години от Георгия. Към момента сякаш някаква по-сериозна алтернатива, с която да се гонят сериозни футболни успехи за България, пък и за Балканите като цяло, трудно може да се намери. Естествено, може да кажем някой общински клуб, където да се постигат някакви положителни неща, но за целене на високи резултати и участие в Европа доста по-трудно. Благодаря ти за мнението и се надявам да сме били интересни на нашите зрители. Така, госпожи, госпожици и господа, днешното издание на Удуспев Тъч завършва. Пожелаваме ви да бъдете здрави, пазете се, обичайте се, бъдете с Портал БГ и до нови срещи отново тук в това студио.